Здравейте хора, днес ще анбоксваме неща от Варна. Отваряме кутията. Какво виждаме? Микрофон. Доста е хубав. Добър е. Те са някакви светещи неща, гривнички. Тук има още гривнички. Тук за жалост явно братовчетка ми се е вземала. Тук има гривнички. Тук също има гривнички. Лад карти има. Добре, това е яко. Флакончета. Хора, да видите, флакончетата се използват за крадене на парфюми. Бомбички за нова година. Но леки са. Звездички за светещите неща. Още флакончета. Лад Ninja Spinner. Фигурките от Хари Потър има 2. И още една звездичка.